Аз говоря английски. Ще чуете 5 изречения на български език. След всяко едно от тях ще има интервал в записа, по време на който ще имате възможност да помислите как бихте го формулирали на английски език. А след това ще го чуете и преведено на английски за проверка. Първо изречение – не се надявай или не храни на празни надежди. Има подсказка, че английският превод е идиоматичен израз. Превод: Don't hold your breath. Don't hold your breath. Второ изречение: ще съм ви благодарна, ако говорите по-тихо. Превод: I would appreciate it if you talk quieter. I would appreciate it if you talk quieter. Трето изречение. Ще имате ли нещо против, ако паркирам колата си тук за половин час? Превод: Would you mind if I parked my car here for 30 minutes? Would you mind if I parked my car here for 30 minutes? Четвърто изречение. Може ли да те наричам с малкото ти име? Превод: May I call you by your first name?
May I call you by your first name? Последното пето изречение. Извинявай, че те безпокоя, но спешно трябва да ти кажа нещо. Превод. Sorry to bother you, but I have to tell you something urgently. Sorry to bother you, but I have to tell you something urgently.